Здравейте! Представям ви електрическа пила за маникюр и педикюр на 45 вата. В комплекта има и накрайници. За да почнете работа, трябва да сложите ръкохватка точно по този начин, ето с това копче нагоре. Ръкохватка е от неръждаема стомана, много удобна за използване. За да смените накрайника, трябва да завъртете вляво, сменявате накрайника и завръщате обратно вдясно. Трябва да се чува едно щракане. Накрайник не се вади. И почвате работа. Пила няма да работи, ако накрайник е отключен. Не работи в това положение. Трябва задължително да проверите да е заключено, тогава пила работи. Тук долу има едно копче, за да смените направление вляво и вдясно. Ето тук отзад има едно копче за превключване от ръчна на педала. И сега можете да работите с педала. Така, готово!